Здравейте хора, аз съм новия герой на моята създателка Алекс и накратко Пенка. Аз съм дъщеря на Леля Ганка и Чичо Бенчо. Леля Ганка и Чичо Ганчо. Аз даже не си знам имената на родителите ми. Нека да започваме. О, колко би е горещо! Такова лято! О, замръзвам! Как може да се пука с ръкав да ходя? Такава зима и той леден сняг! Как може такова нещо? Есен, пролет. Птичките чуроликат. А на мен ми е топло. Точно така, както трябва. На мен ми е идеално. Всичко ме превзема. Птичките, те са тук. Тук им е топло. И всичко е идеално. Хората обичат повече, по-точно по-старите хора обичат повече пролета и есента. Заради самото време и настроение. Тогава птичките чуроликат, както се казва, и тем подобни екстри. И за сега това беше клипа. Надявам се с сцената на моят нов герой Пенка да съм ви обяснила за какво става въпрос, за трите ми клипа, за сезоните и въобще за сезоните. Дано да съм ви обяснила за какво трябва да се говори в тия клипове. И довиждане!